každý týždeň alebo každé dva týždňa, ako si už Norby povie, a budeme tu spoločne rozoberať novinky a budeme vás oboznamovať s novými vecami, ktoré sa udiali v našej spoločnosti SkyWalk Community. Norby? Приветствую вас. Как сказал Норберт, мой Франтишек Солор, и сам член на бордовом директоре на SkyWalk Community. Одновременно сам на SkyWalk Community за Словакия. Аз съм словак, живея в Словакия, но моята работа е в момента разпръсната по целия и ви приветствам още веднъж на днешния първи информационен вебинар на SkyWalk Community за България. Ja som veľmi rád, že môžem tu byť s vami, nakoľko pred asi dvomi alebo tromi rokmi som navštívil vašu nádhernú krajinu. Boli sme prekrásne na zlatých pieskoch a stretol som tam veľa nových priateľov v Bulharsku. Veľmi sa mi tam páčilo. Аз много се радвам, че отново съм между вас, макар и така онлайн бице на разстояние. Последният път, когато бях в България, беше преди две години на Златни пясъци. Срещнах много мили и много прекрасни хора и се радвам колкото може по-скоро да се видим и лично. Вече от това часа уж убегло доста обдобие. А видите и ви сами, че ситуация в свете се сменила. Máme tu pandémiu alebo epidémiu koronavírusu. Ťažko to niečím nazvať, lebo ja osobne na túto pandémiu neverím, ale vidíme tie dôsledky, že sa odstavuje ekonomika, veľa ľudí je doma a práve v tomto čase veľa ľudí rozmýšľa, ako ďalej. Čo s prácou, čo s rodinou, ako uživiť rodinu, ako uživiť seba. A práve tieto informačné webináre budú slúžiť na to, aby sme dali možnosť ľuďom vidieť, čo je to za spoločnosť SkyWalk Community, aby mali možnosť vycítiť, alebo my im povieme tú šancu, ktorú im ponúkame na spoluprácu s našou spoločnosťou. Виждате каква е ситуацията в момента навсякъде по света, така наречения коронавирус, на който аз лично не вярвам, но вие виждате какво света, как икономиките на цели държави просто са пред фалит или са в състояние. Но нас това не може да ни спре, тъй като имаме средства онлайн работа от разстояние и ние можем да го правим това без всякакви въпроси. Viete, v terajšej situácii sú z hľadiska financií ľudia doma v karanténe, to sú dve skupiny. Prvá skupina ľudí, ktorá je doma a rozmýšľa, čo s nimi bude, sú ľudia, ktorí prežívajú z mesiaca na mesiac, majú málo peňazí, teraz majú ešte menej a po skončení tejto pandémie nemusia mať prácu. Pre túto skupinu samozrejme máme ponuku na spoluprácu. Tá druhá skupina je, to sú tí majetnejší ľudia, podnikatelia, ktorí práve rozmýšľajú o tom, kde zainvestovať svoje našporené peniaze bez väčšieho rizika. Aj pre nich máme ponuku, čiže naozaj my fungujeme, naša spoločnosť funguje ďalej, celá spoločnosť prešla do systému online, to znamená, že cez webináre robíme školenia, robíme tréningy, takže po tejto stránke pracovnej nás nejak táto situácia nezaskočila. Odby? Vie, vidíte, že v momente ima, существуват или се оформят две групи от хора.
Едните са тези, които в момента седят вкъщи, от тях една част или с намалена заплата, процентно намалена заплата, или са останали и са изгубили, въобще са изгубили своята работа като такава. Те в момента се чудят, нали, какво ще е тяхното бъдеще и как правят хем близкото, но и в далечното бъдеще. Втората група от хора са предприемачите или хората, които са собственици на големи и по-малки и средни компании, които в момента се чудят къде да инвестират свободните си средства, тъй като вие виждате какво става на пазара, на акциота борса и въобще по принцип навсякъде по световни пазари. Виждате как акциите на големи фирми падат надолу. Някои паднаха с 30, 40 и 50%. И така тези хора в момента се чудят къде да инвестират на тези свои свободни средства по начин, който да им осигури определено предпазване или с намален риск, с минимален риск. Ja som prikončil tej mojej prezentácii a trošku tak objasnil tú situáciu. Viem, že spoločnosť Skyway sa nachádza už v tej poslednej fáze, kde ešte ponúka možnosť pre svojich klientov, spolupracovníkov, aby si mohli zabezpečiť predieli rýchlo rozvíjajúce dopravy technológie za veľmi výhodných podmienok a zvlášť teraz v tomto období koronavírusu. Ние сме в последните стадии, фази на нашия стартъп и на нашия инвестиционен проект като такъв. Това означава за нашите партньори и си много, много добра възможност за много изгодни условия да се здобият с акции, които още не се търгуват на борсата, естествено, и да станат съсобственици на една уникална иновационна технология, транспортна технология, която е единствена в света и няма такава друга, но всъщност няма конкуренция. Тато инвестиция забезпечи нашим спорупрацовникам ochranu, to je veľmi dôležité, ochranu finančných prostriedkov investovaním do majetku, ktorého hodnota sa zvyšuje. A ja vám teraz poviem tú kapitalizáciu, ktorá spoločnosť, tú vnútornú kapitalizáciu, ktorá spoločnosť dosiahla v roku 2014. V apríli, keď sa začalo investovať do projektu, respektíve keď začali podporovať tento projekt ľudia v Rusku, tak ten diskont, tá zľava na podiely bola 1:1500. To znamená, že reálna hodnota jedného podielu, startupového podielu spoločnosti, bola $0,00066. Momentálne sme v predposlednej etape, sme v 14. etape, kde ten priemerný diskont je 1:40. To znamená, že reálna hodnota našich podielov je 0,04. Keď to vyjadrím, koľko násobne sa zhodnotil majetok spoločnosti od roku 2014 do roku 2020, tak to je 42-násobok. To znamená, že tá kapitalizácia, vnútorná kapitalizácia spoločnosti, to vnútorné zhodnocovanie podielov ide veľmi rýchlo. A toto je moment, ktorý je potrebný naozaj využiť. Norby? Трябва да спомена тук, че в началото, когато почна нашия проект, кационен проект през 2014 година, цената на нашите дялове, тъй като тогава почнахме нашия стартъп, който има 15 етапа, и в първия етап през 2014 година първите инвеститори имаха възможност
да се здобият с наши дялове, които бяха тогава на стойност 1 към 1500 спрямо номинала на акциите. Изразено в долари, цената, тогавашната цена на един дял е 0,0003 долара. След изминаването на няколко години, няколко етапа, сега в 2020 година сме в предпоследния етап, 14-ти етап, където средното намаление на един дял е 1 към 40 спрямо номинала, който е 1 долар една акция. Така че 1 към 40, това означава, че цената в момента е 4 долара за един дял. Сами може да сметнете какво е вътрешното нарастване на стойността на дялите в рамките на 14 етапа. В рамките на годините 2013, края на 2014 до 2020 година. Je potrebné si uvedomiť, si jednu vec, že momentálne je možnosť podporiť tento projekt, ktorý sa rozvíja, spoločnosť sa rozvíja. Vieme, že už máme dve centra. Jedno centrum Ekotechnopark Marinej Górke, druhé centrum teraz spoločnosť stavia v Spojených arabských emirátoch v Šarži, kde už prvá etapa je dokončená, teraz sa robí na druhej etape. A spoločnosť sa pripravuje v prvom rade na elektronickú burzu, na STO, Security Token Offering, ktorý bude tento rok. A následne na IPO, to Initial Public Offering, kde tá reálna hodnota našich podielov sa vyrovná k nominálnej hodnote, to znamená k jednému doláru, a s touto hodnotou spoločnosť pôjde na burzu. A teraz si predstavte tú šancu, tú možnosť, že teraz máte v priemere 40 krát lacnejšie nakúpiť, respektíve sa dostať k podielom spoločnosti, ako sa pôjde na burzu. To veľmi málo firiem za takýto krátky čas, ako naša spoločnosť dosiahla. To znamená, že teraz je ešte možnosť veľmi lukratívnym spôsobom sa dostať našim startupovým podielom a počkať si na ten čas, keď spoločnosť pôjde na burzu, a tým pádom tá reálna a nominálna hodnota bude rovnaká 1 dolár. Ние минахме един много успешен път до сега за тези години. От края на 2014 година, всъщност реално от 2015 година, изградихме и изцяло построихме един център или полигон, който се нарича Екотехнопарк, където се тестуват и сертифицират всички превозни средства, всички транспортни системи, абсолютно всичко свързано с нашата технология. Той се намира в Беларус на 50 км от столицата на Беларус в Минск. Вторият такъв център, иновационен център, строим в момента в Обединените арабски емирства, в емирството Шарджа, което се намира на 50 км от Дубай. И всички вие, които още нямате инвестиции в нашата технология, може да го направите до края на 15-ти етап при изключително изгодни условия. Тук трябва да имате предвид, че моментално стоя на един дял е 40 пъти по-ефтин. 40 пъти по-ефтин, отколкото негова стойност, номинална стойност, когато ще влезе на борсата. И там ще влезе, когато реалната му стойност доближи номиналната стойност от 1 долар. Така че вие сами сметнете, имали ли сте до сега възможност да инвестирате в нещо иновационно, в нещо, което няма конкуренция по света, огромно бъдеще, огромен потенциал, е 100% готово за имплементация, където и да е по света. И в момента е все още 40 пъти по-ефтино от неговата номинална стойност. Праве тераз в томто часе пандемия сполучност разходла, че са поставя два субежни трати. To znamená 2,5-kilometrová trasa pre dopravu morských kontajnerov,
ktorá sa už teraz stavia v Šarži. Súbežne s ňou sa postaví 2,5-kilometrová trasa pre veľkokapacitnú prepravu osôb, čiže pre unibusy 100 pasažierov. A takéto isté dve trate sa postavia aj v Marinej Górke, nakoľko v Spojených arabských emirátoch a v Bielorusku sú iné certifikačné procesy, požiadavky, tak obidve trate sa budú stavať súbežne. A práve preto teraz pán Junický potrebuje podporu od nás a ja si myslím, že každý z nás sa môže rozhodnúť, koľko môže mesačne investovať do projektu. Či 50, či 100 dolárov, či 200, či 500 dolárov. A takisto teraz je čas povedať to našim priateľom, že ešte je teraz takáto možnosť lukratívne prísť k našim podielom cez podporenie tohto celosvetového projektu, lebo pozrite sa, málo takýchto spoločností ako Skyway momentálne ešte v startupovej fáze má takú perspektívu ako naša spoločnosť. Pozrite sa iba do white paper, do bielej knihy, kde je perspektíva spoločnosti rozpísaná cez roadmap až do roku 2050. Ukážte mi jednu druhú spoločnosť, nejakú inú spoločnosť, ktorá vie, aké projekty a čo bude robiť do roku 2050. Takú druhú spoločnosť nenájdete. Nordy? Както споменах, ние изградихме вече един портал в Беларус, който е абсолютно функционален. Моментално строим втори такъв иновационен в Обединените арабски емирства, в емирството Шарджа. В момента ръководството и нейния собственик взеха решение да се строят паралелно еднакви писти и в Обединените арабски емирства, в иновационния център, и в Марина Górka, като и в едната, и в другата държава ще се строят 2,5-километрови писти за размерни лодни контейнери и над размерни на брой пътническа линия за като лични кабини за градски транспорт. И затова именно сега му трябва на господин Юниски нашата помощ, гледна точка на прилив на инвестиции, за да можем колкото се може по-бързо да приключим изграждането на тези писти в Обединените арабски емирства и в Рус, колкото се може по-бързо да ги тестуваме и сертифицираме. Аз мах, че компанията много скоро ще влезе на така наречения, чрез така наречения Security Token Offering на борсата, която е всъщност токенова борса. И след влизането на тази борса, когато се приключи 15-ти етап на нашата, ще влеземе чрез процеса IPO, Initial Public Offering, и на акциоса. Така че именно сега е момента, този изключителен момент, да се здобиеме все още при много изгодни условия, с дялове или в кавички все още не акции на компанията, може в бъдеще да ги използваме от гледна точка на пасивен допълнителен приход. Подла пана Юницкого, тенто рок буде винимочни праве с това гладиска, че тенто рок винесиеме технологию на световий доправни трг. Че то знамена? То знамена дослова, že začneme tento rok budovať prvé adresné projekty. Tým pádom spoločnosť bude dostávať zálohové platby a postupne bude generovať zisk na dividendy. Čiže preto ja zdôrazňujem, že či ten koronavírus je alebo nie je, proste každý by mal využiť možnosť a stať sa spolumajiteľom takejto výnimočnej technológie a využiť jednu z posledných šancí, nakoľko táto technológia zmení celý dopravný systém v celom svete.
Отби. Преди няколко дена господин Юницки ви, че ние всъщност тази година, за разлика от много други компании, които в момента са или закъсали, или са преустановили своето производство, или по някакъв друга пътна, не са в състояние в момента да генерират оборот или печалба, нашата компания ще излезе на световния пазар с тази технология тази година, подготвени и много договори за подписване по целия свят. И за това момента е най-подходящото време за инвестиране в все още много изгодните дялове, нали, от гледна точка на инвестицията, за да може в бъдеще всеки от вас, и аз наблягам на това, че всеки от вас, всеки в България, всеки в която и да е държава, може да инвестира и да има огромни изгоди от такива инвестиция, защото тези хора, които са собственици на технологията, ще могат в бъдеще да очакват много, много атрактивни дивиденди. Паленицки моментално се находят в екотехнопарку в Мариной Горке. Ми занимали с ним видеоконференцию пред двома тишнями, где нам потвърдили властными словами, че выставба в Шарже покрачує успешно. Vieme, že Expo v Dubaji tento rok už nebude, že sa Expo, tá celosvetová výstava dopravných technológií presunula na budúci rok, ale pán Junický povedal veľmi jednu dôležitú vec, že spoločnosť Skyway má pripravený plán B. V tom prípade, ak sa Expo neuskutoční, my budeme mať pripravené tri expozície našej technológie v Šarži a pre záujemcov, ktorí prídu do Dubaja a budú mať títo záujemci možnosť vidieť tú technológiu, previesť sa na technológii, vidieť jedinečný drevený ekodom, ktorý je jediný v Spojených arabských emirátoch. A samozrejme môžeme ponúknuť všetky tie veci, ktoré by sa urobili aj počas Expa 2020. Veľmi dobre vieme, že vláda Spojených arabských emirátov na základe doporučenia ministerstva dopravy odsúhlasilo 15 projektov, ktoré sa budú postupne realizovať v Dubaji, a medzi týmito 15 projektami je aj projekt spoločnosti Skyway vybudovať priamo v centre Dubaja 15-kilometrovú trasu s 21 stanicami. Ak všetko pôjde podľa plánu, tak tento reálny projekt sa začne realizovať v tomto roku. A hneď následne v budúcom roku začíname výstavbou vysokorýchlostného systému Uniliot s rýchlosťou 500 km za hodinu v Abu Dhabi. Bude 30-kilometrová dlhá trasa. Dobre. Господин Юницки моментално се намира в градчето Марина Горка, което е на 50 км от столицата на Бесминск, където се намира нашия екотехнопарк. Ние преди два дена имахме видеоконференция, онлайн видеоконференция с него, и той ни потвърди отново, че въпреки това, че експото, световната изложба, която беше планувана, началото на тази изложба беше планувана на октомври 2020 година, за октомври 2020 година. Въпреки това, че се отлага за следващата година, ние си имаме и план Б и имаме приготвени три онлайн експозиции в и физически, естествено, в нашия полигон или иновационен център, който строи в съседното емирство в Шарджа. Господин Юницки ни потвърди, че строежа продължава според плана, и не е преставал, не е спирал да трябва да се има предвид, че в рамките на арабски емирства съществуват много големи така наречени мегапроекти. Един от тях е в
Дубай, където държавата е инвестирала и е запланувала огромни инвестиции. 15 различни проекта, един от тях ще бъде и е прият естествено съм договора. Един от тези проекти ще бъде в самия център на Дубай. Една градска линия от 15 км с 21 станции. И след това, тази ще почне да се строи още тази година в Дубай. След това, след започването на строежа на тази линия, следващата година, ще почнем да строим тестовия участък за високоскоростната ни система Юнилет в съседния съседно емирство Абу Даби. А правда при това ми сме Хери? А правда коли тому ми сме еднак виадрили вдяку нашим инвесторам, нашим партнерам, ктори аj в тихто тяжких часах подпорую проект. То е велми дволежите. А по догоде с холдингом а особитне по догоде с паном Юницким práve predvčerom vyšli nové možnosti podpory projektu, investovania do projektu. A trúfam si povedať ako člen managementu, že to je posledná možnosť, keď za nebežný podmienok tí ľudia, tí naši partneri, ktorí podporia projekt, sa môžu dostať k našim podielom za veľmi výhodných podmienok s diskontom až 1:100. Čo to doslova znamená? To doslova znamená to, že od nominálnej hodnoty 1 dolár, keď podporíte momentálne projekt, tak získávate podieli spoločnosti 100-násobne lacnejšie ako 1 dolár. 100-násobné zhodnotenie pri vstupe na burze. To neurobí hociktorá spoločnosť a práve preto, že sme dosiahli veľmi dobré výsledky, že sa ušetrili počty podielov spoločnosti, tak pán Junický súhlasil s touto Step Up 2021 akciou, ktorá je limitovaná a časovo ohraničená. Tu vidíte 49 dní, to bolo včera, dneska je to už len 48 dní. Čiže môžete si otvoriť tieto programy alebo tieto balíky podielov spoločnosti hoci akom množstve. Čiže máte možnosť teraz naozaj ponúknuť takéto lukratívne podmienky aj vašim známym, vašim priateľom, vašim kamarátom, aby mohli vstúpiť do projektu, podporiť tento projekt, nakoľko už sa blíži koniec startupu. Ale apelujem na vás, aby ste využili túto poslednú možnosť, lebo keď sa prejde na 15. etapu, a tie diskonty budú 1:10, 1:5. Už nebudú diskonty 1:100. Toto je posledná šanca veľmi lukratívnym spôsobom sa dostať k našim podielom predtým, ako sa uzatvorí start. Norby? Господин Юницки, признавайки нашата огромна заслуга за досегашната ситуация относно развитието на прилива или притока на инвестиции, което си е наш наистина огромен успех, и след консултации с него и след оговорката с него, той в момента ни предостави една от последните суперизгодни възможности да инвестираме в дяловете на технологията. И виждате, тази възможност се появи преди 2 дена, тогава започна. Вчера, това е 49 дена, това е всъщност именно и това е от вчера.
Днес това са вече само 4 дена и вие виждате, че тази оферта е валидна до края на юни месец и виждате, че намалението тук е от 1 към 60 до 1 към 100. Това означава, какво означава всъщност това? Това означава, че ако номиналната стойност на една акция при встъпването на борсата е 1 долар за една акция, ние моментално до края на юни можност да закупим една такава акция 100 пъти, 100 пъти и да реализираме при самото влизане на борсата печалба, 100 пъти печалба. Така че аз ви предупреждавам за тази уникална възможност. Сега сме в 14-ти етап, защото следния етап, като дойде 15-ти етап на стартъпа, тогава намаленията ще бъдат в рамките на 1 към 10, 1 към 15. Така че до края на юни имаме тази уникална възможност, която според мен вече няма да се повтори. Пери? Маме друга можност. Спустили сме систем Level Up. Je to unikátny motivujúci, motivačný systém, ktorý nám za chvíľu začnú zaujímať ostatné spoločnosti, lebo je flexibilný. Rovnaké možnosti majú starší spolupracovníci a rovnaké možnosti majú aj úplne noví ľudia, ktorí len teraz prichádzajú do biznesu. Tento level up systém sa bude vyhodnocovať každý mesiac. Sú tam veľmi by som povedal, také nízke podmienky účasti. To znamená, že účastovať sa tohto motivačného systému môže každý klient, ktorý minimálne investoval $200 a registruje jedného človeka mesačne za jeden mesiac, jedného človeka, jedného klienta, ktorý tiež investuje $200. Každý mesiac sa bude vyhodnocovať budú sa vyhodnocovať dva rankingy. Prvý ranking bude národný, to znamená v Bulharsku prvých 10 najlepších investorov bude vyhodnotených a budú dostávať body, ktoré si budú môcť vymeniť za lukratívne darčeky. Tam sú telefóny, iPhony, notebooky, tablety, veľmi lukratívne odmeny. A druhý ranking bude celosvetový ranking, to znamená prvých 10 ľudí na celom svete v rámci spoločnosti Skyward Community, čiže dvoch rankingov sa môžete zúčastniť a samozrejme tie body si môžete zhromažďovať a vtedy, keď ich budete mať dosť, napríklad na notebook, tak si tie vaše body vymeníte za notebook. Čiže body sa môžu prenášať z mesiaca na mesiac a kumulovať. Čiže toto je systém veľmi živý, veľmi lukratívny, veľmi jednoznačný, nakoľko neuprednostňuje starších investorov, ale dáva na rovnakú rovinu všetkých. Čiže ja vám prajem v tento systém, aby ste si naakumulovali čím viacej bodov a potom aby ste si ich mohli vymeniť za lukratívne darčeky. Наведохме и една много лукративна, много изгодна мотивационна система, като в момента е с неограничено времетраене и всъщност става въпрос това, че всеки от нашите партньори, сътрудници може да вземе участие в тази програма, която всъщност извинете, говори за това, че всеки, който вземе участие в нея, ако иска да излече максимума от тази мотивационна система, единственото нещо, което да направи, е да привлече всеки месец един нов партньор, той да инвестира $200, минимално $200 и новия партньор също да инвестира $200. Така ще му се акумулират за тези обороти точки, които когато поиска, може да ги смени за определени също така лукративни подаръци, награди,
Тук става въпрос за iPhone, за iPad, за лети, за компютри. Според това, колко точки са се събрали на да. Ще се определят листите, ранкингите в две направления. Едното направление ще бъде национално в всяка държава, а второто ще бъде международно, като там всъщност ще можеш всеки да партиципира, да участва в преразделението на точки от, и награди от цело от ранка в целия свят, от оборота в целия свят. Ja by som na záver chcel povedať jednu vec, že človek ako pán Junický, ktorý obetoval viac ako 40 rokov svojho života vývoju technológie spoločnosti Skyway, keď začínal v roku 1978 a vytrval so svojou prácou, vtedy začína sa písať história spoločnosti, potom neskôr sa začal rozvoj technológie, inženíring, prvá konštrukcia prvej trate Unibike, pamätám sa, v roku 2018, v novembri sa spustila prvá trasa. No a teraz sme v roku 2020, keď už sa nachádzame v dobe implementácie projektu. 2020 rok bude medzníkom spoločnosti, kde prvýkrát oficiálne uvedieme technológiu na svetový dopravný trh. A čo sa týka investícií, respektíve startupovej fázy, ako tu máte možnosť vidieť, všetko začalo v roku 2014. Začalo sa prvé financovanie projektu cez konvertibilnú zmluvu. A práve tá konvertibilná zmluva zaručuje práva investorov, práva ľudí, ktorí podporujú tento projekt. A cez všetky etapy sme úspešne prešli a prišli sme až do predposlednej 14. etapy, ktorá nebude trvať dlho. Odjedlo máme 15. etapu a ukončíme start. Čiže preto ešte raz apelujem v závere mojho vystúpenia. Využite tie možnosti, ktoré vám spoločnosť teraz ponúka. Dajte vedieť čím väčšiemu počtu vašich známych príbuzných a ja pevne verím, že na budúci týždeň, keď ma Norby pozve na takýto webinár, že tu bude minimálne 15-20 ľudí a budeme sa rozprávať o ďalších novinkách, ktoré spoločnosť priniesla. A ešte by som na záver samozrejme chcel povedať, že takisto ako Norby, hoci kto z vás môže dosiahnuť veľmi rýchlo pozíciu experta v spoločnosti, a pozícia experta už zaručuje celkom slušný príjem. A takisto ako Norby, ktorý patrí medzi jedných z najlepších mojich lídrov, my čakáme, kto sa v Bulharsku objaví ako líder, aby sme tam mohli priletieť, keď končí táto doba koronavírusu, aby sme vás mohli podporiť aj osobne, aby sme tam mohli urobiť, neviem, v Sofii, alebo v druhom meste, hlavnom meste, proste veľkú konferenciu, kde prvé husle budete práve hrať vy. Ja vám prajem tomu hlavne teraz veľa zdravia, veľa entuziasmu a teším sa na ďalšie stretnutie a predávam teraz slovo Norbimu a ešte raz sa mu chcem poďakovať, že ma pozval na tento webinár a pevne verím, že budúci bude viacej ľudí, ako som hovoril, budeme spoločne sa rozprávať o nových novostiach, ktoré spoločnosť priviedla. Ďakujem ešte raz, majte sa dobre, dovidenia. Norby? В края на моята презентация и на моето присъствие на среща искам да узнаете едно нещо. Както виждате, тази технология и този проект не е от вчера. Виждате, че е започнал още през 1978 година. И видите, докъде чак е издържал господин Юницки, всъщност собственика на технологията, на компанията. Всъщност той е измислил цялата и е усъвършенствал до последните детайли. Тук виждате през определените години какво е правено,
Слушай, през 2014 година вече да се почне самото финансиране на комерчески проекти и самия стартъп като такъв. Вие виждате, че през 2016 тук е започнал строителството и 2018 година беше пусната вече реално първата линия в нашия екотехнопарк в Минск. Също така ще бъдат пуснати линии и в иновационен център в Шарджа, където всъщност едната линия вече се тестува и след малко бъде сертифицирана. След това, естествено, това предстои за останалите линии в този иновационен център. Вие виждате колко бързо са минали тези 13 етапа. В момента сме в 14-ти етап на нашия стартъп, който няма да трае дълго. Няма да трае дълго и след приключване на 15-ти етап, както виждате тук, с компанията на борсата и тези, които притежават акции, ще притежават на компанията, ще са с огромни изгоди, с огромно предимство за бъдеще, тъй като ще възникнат две групи от хора. Една група от хора ще бъдат тези, които само ще ползват тази технология, този транспорт, а втората група хора ще бъдат тези, които хем ще ползват този транспорт, а хем ще реализират и печалба от ползването на всички хора по света, които ще ползват спорта. И тъй като той не е само личен, не е само за хора, за пътници, и товарен, и комплексен, и от всички превозни материали, превозвани материали, от всички контракти, които за бъдеще ще се подписат. Така че ние, аз се радвам, въпреки тази коронавирус-криза, ние колкото се може по-бързо да можем да дойдем да ви подкрепим и в България, където ние търсим лидера за България. Трябва да кажа, че Норберт е един от най-добри лидери в моята група. Ние търсим такъв или такъв в България, на които искаме и лично да ги подпомогнем. Задят един много проспериращ бизнес с огромен потенциал. Аз вече споменах, че нашите планове, описани в наречения white paper, в бялата ни книга, са до 2050 година на родмапа, който е в бялата книга. Това не са само тези транспортни технологии. Има и други неща, изобретения, които са също на господин Новицки, които постепенно ще ги качва зара. Така че аз много ви благодаря за това, че можех да бъда днес тук. Само се надявам следващата седмица да бъдем повече, минимално 15-20 тисяч човек, за да можем да започнем наистина систематично да работим. Ние, докато трае тази корона криза, да можем поне така да ви крепим от разстояние. Така че благодаря ви още много, че ми слушахте и ви желая всичко хубаво на вас. И предавам думата, я давам сега на Норберт. Дякую, Фери, велми пекне. Окей, майте се пекне. Чао. Довиждане на всички. А ние ще продължим с нашата среща. Аз сега ви покажа, понеже виждам тук и няколко нови хора. За какво всъщност става въпрос? Някои от вас не са виждали още презентация на технологията. Ще започна с един въпрос. Обикновено следно време, така започвам с този въпрос, започвам моите презентации. Искам да ви задам, ако бихте могли да си изберете едно нещо, знаеки, че не може да се провалите, сигурно ще успеете, с какво бихте се захванали? Помислете, естествено аз имам отговор на този въпрос, но него ще ви го кажа в края на презентацията, а вие до тогава спокойно може да мислите. И така, както казах в началото, моето име е Норберт Олах и съм амбасадор на SkyWorld Community за България, експерт съм в SkyWorld Community от 2017 година. Преди това съм работил на няколко места, като в ръководните постове на няколко мултикомпании, като директор на Кафитнес за Словакия, изпълнителен директор на Smurfit Kappa Dunatrade за Унгария, Дел Център Finance
Словакия и така нататък. Моето образование е завършено, образование е висше образование. Него съм го завършил в Софийския Свети Климент Охридски в факултета по журналистика, така че професия по диплома е журналист, но като журналист не работя много отдавна. Тъй като още на времето се ориентирах в сферата на продажбите и от тогава целият мой професионален живот се движи в тази. За това, за което ние говорихме, нали, говорят и тези картини, влизаме малко в мистичното пространство, това е една от поредицата картини на един руски художник, който се е казвал Ейнем и купувал през 1914 година и цялата поредица е наименувал Москва след 200 години. Значи 2114 година. Какво виждате на тази картинка? Виждате, че долу на нивото на земята разни превозни средства. Тук има някакво движение на разни автомобили, велосипеди, трамваи и всичко се обърква, се смесва го и така горе-долу е доста опасно положението на това ниво. Ако е на нивото над земята, тук виждате една висока сграда, откъдето излизат някакви линии с някакви кабини. Значи имайте предвид, че тази поредица от картини е рисувана на 1914 година. Това е една друга картина от тази поредица, като също виждате някакъв хаос на нивото мята, тъй като тук се пресичат всички видове транспорт, които и до ден днешен се използват на нашата планета. А тук горе виждате така наречения транспорт от този на това ниво. Виждате и кабини, самолетчета и докъде. От 1914 година, която това е била една визия на Жигулски, виждате каква е ситуацията в момента, съвременната ситуация. Ситуация е от Съединените щати. Тук виждате някаква подобна ситуация в Африка, в Азия и на много други места на планетата. Всъщност транспортът е огромен проблем. Не само като транспорт, но виждате тук от пристанищата, световните пристанища, товарни за контейнери, а такива е много по света. Виждате колко бетон е използван за техния строеж и колко сложно е всичко това и колко енергия, колко работна ръка изисква при хода на цяло едно пристанище. И всъщност какви са основните проблеми на съвременния транспорт? Както виждате предно натоварването на пътната мрежа, недостатъчната безопасност на самия транспорт, замърсяването на околната и високата консумация на енергия на нашата планета, която се ползва за задвижване на транспорта, който използваме. Виждате, че въпреки това, че огромни средства се хвърлят и се инвестират в строежа на качествени пътища, магистрали, железопътни линии или строежа на мостове, виждата си е природа и на нивото на земята е достатъчна пустинята една пясъчна буря и в момента могат от секунда на секунда да видят пътищата пред очите. Също така при наводненията могат да се срутят мостове и в северските държави, нали, транспорта може да изглежда така. И аз съм сигурен, че сте виждали много такива картинки. И така, това са също едни от проблемите, които ние решаваме. Виждате замърсяването на околната среда. А това са постижения на човека. Но и всъщност той трябва да реши. Човека трябва да реши тези ми. Вие да сте чували за някаква технология, която в момента е в състояние да реши тези проблеми. Чувал и знам за нея и съм се возил в нея. И тази технология е нашата технология, с която ще говорим след малко. Дори електромобилите, вие
Те не са толкова чиста технология, както се говори. Поради тази причина, че електричеството, което се произвежда за движването на тези автомобили, за нея е нужна електрическа енергия, която се произвежда от тези суровини. От въглища, от газ, от нефт и с помощта на атомни реактори, атомни централи. Виждате какъв ефектът от производството на електрическа енергия използва тези ресурси. Естествено замърсяване на околната среда. И така, на место е тук въпроса, дали този вид транспорт с задвижно личество е по-чист, екологически дали е по-чист от вида с вътрешно горене. Сами си отговорете на този въпрос. Виждате, че опитите са правени, такива опити са правени, за да се избегне съприкосновението с други видове транспорт. Но, примерно, това е много скъпо. Виждате колко материал е използван за построяването на една такава линия. Така че човечеството и хората много правилно се ориентирали като идея и те знаят, че решението е поставянето на транспорта на нивото над земята, където транспортът става независим. Тук няма никакво съприкосновение с други видове транспорт. Това е от Германия, но виждате също колко материал е използван за построяването на една такава линия. Това е един проект от Китай. Също виждате колко материал е използван за него. И виждате, че той е много за реализация. Много от вас са виждали така наречен туристически транспорт, но той е проблемите на туризма. Въпреки, че туризма е една огромна част от икономиките на определени държави. И така, решението за преодоляване тези проблеми е една революционна, иновативна транспортна система за 21-ви, която е Skyway. С други думи, струнната технология на Юницки. Защо струн? Защото вие тук виждате транспортни линии, на които са дигнати в въздуха над нивото на земята. И те се държат само на опори, стълбове. И вижда, че на една такава линия едновременно могат да се дадат няколко вида превозни средства едновременно. Отгоре може да се движи един високоскоростен влак или система, а отдолу може да се движат градски, междуградски транспортни кабини. В същото време и в две различни посоки. Едновременно в тези линии, в тези естакади, е въведен вътре електрическия кабел и оптическия кабел, за да може по цялото трасе, цялото разстояние на трасето, да има 100% електричество и достъп до интернет. Това, което виждате тук, това са снимки от нашия полигон в Беларус, в градчето Марина Горка. Той е построен на една площ от 36 хектара. Вие ще видите след малко. Това е една двуместна кабина. Това е един тип градска кабина за градски транспорт от 3 части, 3 секции. Но тя може да бъде, според това какви са изискванията, може да бъде и за 100 човека, за 200 човека от няколко части. Това е много вариабилно. Тази линия, тази реалса тук, тя е висяща и има дебелината на два мобилни телефона. Максимално. И на двете тези системи лично съм се возил в Марина Горка. Една визуализация, за да видите сравнението с един комерчески сега използван мост. Това е специално тази картинка е от Рига. И тук виждате как решаваме премостяването на реки. Ние. Ми само да домислите, си домислите, нали, каква е разликата в изразходване средства за строежа на една такава линия и една такава линия. Да не говоря за това, че възвръщаемостта на нашите проекти е от 3 до 5 години. Не знам дали има такава някаква друга компания, особено транспорт, която може да реализира
толкова бърза възвръщаемост на инвестициите. А тази кабина се движи също по тази висяща линия и е предназначен на това идеалния дизайн за Обединените арабски емирства, за Дубай. Тук виждате нашия диамант Юнилиот, който се движи 100 км в час. И него ще го тестуваме и ще го сертифицираме в 2021 година, когато ще почнем изграждането на тестова линия в Абу Даби. Аз лично съм седял вече в него и съм се возил в него миналата година на екстата в екотехнопарка в Беларус. Тук виждате някои други решения, специално тук отдолу виждате транспортната товарна карго система. Виждате пак някаква система от естакади, транспортни линии, която е на нивото над земята, където в нейната половина се движи една лента, на която могат да се превозват примерно пясък, въглища. Отгоре още една лента, където може нещо друго да се превозва едновременно или в две различни посоки. И виждате още едно превозно средство. Това е примерно малка товарна кабинка с определен капацитет, примерно за въглища или за чакъл. Но също така може имаме специални кабини, които са приспособени за вода, за нефт, за течни материали и така нататък, за всички видове материали. Тук видите, от долната част на тази линия се движи тази градска кабина за градски транспорт, а тук отгоре виждате високоскоростна кабина. Всъщност е първия високоскоростен електрически автомобил, шестместен в света, който се движи със скорост 500 км в час. В него също съм седял и съм се возил. Тук го виждате. Това е нещо уникално и аз, когато седнах първия път в него, това бяха огромни емоции, защото когато показвам тези картинки на хора, те в първата им реакция е, че това е science fiction. И много от тях се мислят, че това са някакви визуализации, че това са някакви само фотомонтажи, но не е така. Това са реални снимки от екотехнопарка в Рус. Така, тук виждате, това конкретно вече са визуализации, но по този начин се решават надразмерните или транспорт на надразмерни лодни контейнери. Виждате, отдолу по същата писта може едновременно да се движат градски кабини за градския транспорт или за междуградски транспорт. Тук виждате такива писти, такива естакади, можем линии да строим и на вода. Всъщност ние можем да строим и пристанищни платформи на 14-15 км навътре в морето, което не изисква нито грам тон за построяването на пристанище. Можем да там да дръпнем такива линии, могат там да товарят и разтоварват кораби. И естествено да снабдяват сушата, нали, с товар от това разстояние в морето. Тук виждате сравнение или всъщност параметри на нашите превозни средства от гледна точка на изразходване на енергия, колко са ефикасни. Виждате, че това е примерно една кабина за градски транспорт за 14 човека, 14 пътници, която се движи на скорост 100 км в час, на разстояние 100 км, изразходване енергия на това превозно средство е 0,11 грама на един пътник. Това е, както казах вече, високосният автомобил Юнилиот, който има съпротивление на въздуха, коефициента му е 0,065, което е почти 10 пъти по-малко от най-аеродинамичната спортна кола Bugatti Veyron, чийто коефициент е 0,4. Както казах, той е 6-местен и при скорост 500 км в час на разстояние 100 км изразходва 0,93 кг енергия на един пътник. Това са параметри, които нито една друга, която и да е било система транспортна на земското кълбо, в момента не позволя. Тук виждате една картинка, която показва какво е в сравнение с останалите видове транспорт, каква е разликата по отношение на доставяне, разходите за доставяне на или превозване на пътници от точка А до точка Б
и от гледна точка на, на времето за доставка. Те SkyWay с най-добри, далеч най-добри параметри. И естествено при най-ниски разходи. Когато говорим за разходи за построяване на такива линии, сравним с всичко, да кажем нещо модерно, иновативно, сравнението, където според мен това тук Hyperloop на Илон Маск ще ви направи най-голямо впечатление. Така че тук виждате, че за времето на 1 км една такава писта на, за Hyperloop са нужни 100 милиона долара. Това е минимума. За магнетическия кове, маглавите, това е още повече, 106 милиона. И метрото започват някъде при 36 милиона. А виждате разходите, които са потребни за построяване на нашите линии. За 1 км наша линия, SkyWay линия, са нужни от 3 до 8 милиона долара. В зависимост от това, нали, какъв е терена, какъв вид е линията, пистата и така нататък. Но максимум е 8 милиона долара. Много лесно може да сметнете колко километра можем ние да построим за 100 милиона долара. В сравнение с Hyperloop или с Maglav. Естествено, да не говорим за това, че разходите за използване или стойността на ползване на тези превозни средства в бъдеще ще бъде най-ефета. Тук виждате сравнение от гледна точка на капиталови разходи за строеж на такива линии, от гледна точка на оперативни разходи, на точка на използване на енергия, гледна точка на замърсяване на околната среда и транспортната аварийност, където са с най-добрия параметри. Виждате, че сме най-ниско. Това са всъщност петте параметра, където е най-ниско. Единственият параметр, но той също е най-добрия между всички останали страни, е капацитета на превозвани пътници или товар. Вие виждате, нали, че сме най-добри и в това отношение. Така че спокойно можем да кажем, че всичките четири проблеми, за които говорих началото, нашата технология ги решава, и то най-ефтино, най-бързо и най-надежно, защото тази технология не е за една-две години, а минимум за 50 години, минимум. Когато говорихме с господин Юницки, нали, той ни каза, че тази технология е за 100 години напред. Но всички знаем, че в рамките 100 години от сега, сметнато от сега, ще се появят много иновации. Това може да бъде и в рамките на нашите технологии, това могат да бъдат други технологии. Система е минимално за 50 години за напред. Затова и нашият roadmap в така наречената white paper, в бялата книга, е запланован до 2050 година, което всъщност са само 30 години, но това също е доста дългосрочно плануване. Аз не съм виждал, или съм виждал малко компании, фирми, които плануват за толкова далечно време, което за нас ни дава една сигурност, че ще има работа и за нас, и хората ще могат да печелят големи изгоди от всичките технологии, изобретения, които господин Юницки, който виждате тук на екраните, е изобретил и открил, тъй като той постепенно ще ги вкарва на пазара. Това е той, това е господин Юницки, Анатолий Дородич Юницки, който тази година, април месец, стана на 71 години, но неговият биологична възраст е максимално 60 години, тъй като е много ценен, живее много здравословно, ходи през ноември месец по снега, по екотехнопарка и така нататък. Много скромен човек, който ако го срещнете, никой не бихте казали какъв е този човек, кой е той всъщност. От друга гледна точка обаче, той е много твърд бизнесмен, което е много рядко се случва при учените. Да бъде и гениален учен, да бъде и твърд бизнесмен. Тези две качества при него се съчетават и той веднъж каза, че ние създаваме всъщност един сектор на транспорта и инфраструктурата с потенциал, който по нищо не отстъпва на авиационния, на железопътния и автомобилния сектор. Ние не искаме да ги заместим тези видове транспорт, ние искаме да ги допълним и хората сами да си изберат кое за тях ще бъде най-полезно.
най-удобно, най-бързо и най-ефтино. Това са картинки от изложбата InnoTrans, това е транспортна изложба в Берлин, която се състои всеки 2 години и една от най-големите в света. Виждате, това е от 2018 година. 2016 ни за първи път участвахме на тази изложба. Представихме първите ни 2 градски кабини, едната лична двуместна и другата за 14 човека. А 2018 представихме високоскоростния ни автомобил, 6-местен. Виждате, че штанда ни беше тук някъде навътре, а тук хората отстрани, които гледате, това са хора от други транспортни компании, произвеждащи лифтове, и тук малко по-наляво още беше штанда на Siemens, който беше абсолютно празен. Всички хора, ако видели от штанда на Siemens, бяха в нашия штанд и не можаха да повярват на очите си, че за 2 години ние бяхме в състояние да построим в този вид такова превозно средство. Тази година също трябваше да участваме през септември месец на изложбата InnoTrans, но както знаете, съвременната ситуация отлага или пренасрочва много такива събития за следващата година, тъй като не позволява всъщност на хората там да пътуват, напускат собствените държави. Аз се надявам и вярвам, че много бързо това ще се промени и че ние естествено наново ще се видим и лично. До тогава ще работим по този начин, но на начин благодарение на това, че интернетът ни дава тази възможност, ние може и на такова състояние да общуваме и да правим консултации. Тук виждате, че естествено компанията си има сертификати и патенти за почти всичко свързано с системата, с транспортните превозни средства, с естакадите, с пистите, с линиите, а абсолютно всичко от целия свят. Миналата година получихме 37 патента само в Европейския съюз в разни държави. И така, компанията няма и долар банкови заеми, от друга гледна точка обаче има собственост, има лична собственост под формата на недвижими имоти, собствени сгради, офиси, където работят повече от 1000 човека, инженери, проектанти, дизайнери, конструктори и естествено и монтажна работна сила в завода ни в Минск. Това е та част от него. В момента са построени още 2 нови халета, които всички тези халета заедно с най-модерни японски и американски лазерни, така наречени CNC стругове, които работят само въз основа на софтуер, компютърен софтуер и хардвер и работят с помощта на лазер. Така че всичко е абсолютно прецизно при тяхното производство. Тук виждате полигона в Марина Горка на 50 км от Минск, столицата на Беларус. Тук виждате високоскоростната писта, тук виждате пистите за градски транспорт, писящата писта и тук виждате пистата за товарен транспорт. Тук междувременно беше построен един мост, струнен мост, който също говори за това, че ние с нашата технология на струнна технология, всъщност, сме в състояние да строим имотите много бързо. Този мост, който беше построен тук, го построиха за 2 седмици. И ние всички естествено се снимахме на този мост, минавахме по него, колко си искахме. Така че, защо се казва всъщност технологията струнна технология? Защото в тези писти вътре, в тях, има упънати, напрегнати струни, плетки, от които са стоманено въглеродни плетки и са предварително напрегнати според това каква тежест ще се движи по тези линии. Тази технология се използва и в момента при строителството на мостове, което аз на времето не го знаех, но мои приятели, които имат такава фирма и работят предимно в Германия и в Чехия, ми казаха, че това се използва и не е нещо ново, технологията е позната, но това, че Юницки е използвал за изграждане и строеж на такива транспортни системи, това е уникално, това, за това никой не се е сетил. Камо ли пък да го е усъвършенствал до
до абсолютни, 100% до абсолютни подробности. Естествено, това е трябвало 40 години, докато го е усъвършенствал. И след това почна, както каза господин Слова, да се занимава с финансирането на вече комерчески проекти. И така. Тук виждате един полигон. Това е всъщност визуализация на полигона иновационен център в Обединените арабски емирства. Така ще изглежда, когато бъде построен целия. В момента тук на тази писта, която е готова вече, тя е висящата линия, се тестуват и сертифицират превозни средства, които ще бъдат основата при изграждането на 15-километровата градска линия в Дубай с 21 станции. Тук виждате университета, академията за обучение, където ще обучава компанията всички свои световни кадри за целия свят, тъй като в момента няма такива кадри никъде по света, които биха имали знания за строежа, за конструирането, строежа и плануването, граждане на тази транспортна система и технология. Ще бъде свързан, този полигон ще бъде свързан с Американския университет в Шарджа и този университет е пряко заинтересован и е под опеката на емира на шейка на емирството Мактум, който неколкократно е посещавал вече полигона. Това е дървената къща, екокъща, за която говори господин Солар. Тя е единствената в Обединените арабски емирства, тъй като там по закон е забранено да се строят къщи от дърво. С изричното одобрение и разрешение на шейх Мактум, ние построихме една такава дървена екокъща, която ще бъде и като шоурум в този екотехнопарк или иновационен център. Тук виждате, че ще се тества, това са писите за тестване и сертификация на надразмерни контейнери. Виждате, че отгоре и отдолу могат едновременно да се движат в различни посоки. Само на една линия. Виждате, че наместа в почвата е минимална. Значи няма нужда тук да копаете, нали, на ширина, да се намесвате в почвата, за да построите една автомагистрала с 6, 8, 10 платна. Огромно намеса в терена. Тук виждате, че само за тези стълбове нужна намесата. И всъщност това не прави нашия транспорт или нашата технология най-ефтината в света. И за изграждане, и за ползване. Тук специално, това е линията, висящата линия. Ние бяхме тук, аз лично съм се снимал тук миналата година. Така че това са реални снимки от тестването вече на тези специални кабини, които са хем като интериор са специални, хем като технология, тъй като в арабските емирства и в арабския свят пустинята са съвсем други климатични условия, тъй като знаете, че има огромни разлики между нощните температури и дневните температури. Така че ние всъщност, когато бяхме миналата година през май месец, видяхме за какво става дума, бяхме точно по времето на Рамадана и видяхме всъщност, нали, че през деня не може да се работи. Те имат, да им забранява Рамадана и да пият вода, тъй като това е основата на Рамадана, едно от главните правила. И те пият водата след залез слън. Това означава, че денем те почти не могат, не са в състояние да работят при тези жеги и температури. Въпреки това, работите продължават по план. Това виждате визуализация на градската линия в Дубай, как ще изглежда. Тази, за която говоря, 15-километровата с 21 станции. И така, малко общение, да видим, нали, какъв всъщност е този транспорт. Той е иновативен, надземен, над нивото на земята, високоскоростен, безопасен, икономичен. Лесно интегрируем, значи това означава, че може да се построи където и да е, без някакви ограничения или без някакви изключения. Естествено, най-лесно е да се строи там, където няма други видове транспортни системи, примерно в градовете, но абсолютно никакви проблеми е да се съчетае с всички останали видове транспорт. И така, за тази картинка вече видяхте, тук искам още да напомня, че това са наистина последните два етапа от този стартъп. Какво всъщност означава този стартъп? Това означава, че от началото на финансирането на първия комерчески проект, който беше Екотехнопарка, в момента това е вече иновационният център и втория вече в
Обединените арабски емирства. Трябва да изминат 15 етапа. Така е било запланувано. След приключването на 15 етап се влиза чрез така наречения процес на IPO, Initial Public Offering. Компанията ще встъпи на борсата, на акциевата борса. И в тези периоди, в тези етапи, всеки от нас имаше възможност да инвестира в дялове. Това още не са акции, които се търгуват свободно на борсата, са само дялове, които са с огромни намерения. Тяхната стойност е много, много по-ниска, отколкото номиналната стойност на една акция в момента на стъпване на борсата. А това ще бъде $1 за една акция. Ние в момента се намираме тук, на този етап. Тук можем да се здобием с дялове, които ще се превърнат едно към едно в акции след стъпване на борсата. 40 пъти, в момента 40 пъти по-ефтино от $1. Това означава, че при самото стъпване на борсата ние можем да реализираме печалба 40 пъти по-голяма, нали, печалба, отколкото беше нашата инвестиция. Тук. И както спомена господин Солър, ние всъщност в момента е най-изгодното време, тъй като израз на уважение и на признание на нашата дейност до сега, остава въпрос за Skyward Community, господин Руницки след уговорка въведе до края на юни месец два специални оферти, ние имаме пакети, където всеки може да се здобие с дялове или акции, да го наричаме, условно естествено, с намерение 1 към 60 или 1 към 100. Тук виждате тези, които са с намерение 1 към 60, това означава 60 по-ефтини от номиналната стойност на една акция от $1. Това означава инвестиция от $600, която може да бъде разсрочена на 12 месеца. Виждате, $50 месец. Срещу тази инвестиция и 6000 дяла. Значи това означава пристъпване на 36 000 долара срещу 600 инвестиция. Това е втората оферта, която е два пъти по-висок отношение на стойността на инвестицията, но виждате, че количество дялове не е два пъти по-високо, а е почти 4 пъти по-високо. Срещу 1200 долара, които може да си разсрочите. Може да ги инвестирате наведнъж, но и да ги разсрочите на 12 месеца по $100 всеки месец. Вие получавате в замяна 120 000 дялове или акции, които при стъпване на борсата се променят едно към едно акциите. Едно към едно и всяка от тях на стойност $1. Това означава, че срещу сега от $1200, вие може при самото стъпване на борсата да реализирате печалба на стойност $120 000. Значи 10 пъти повече. Тази оферта е валидна до края, така че аз апелирам върху всички, които не им е безразлично бъдещето, особено от гледна точка на днешната ситуация и днешната мена. Това е един начин да си обезпечите и да си обезпечите своето семейство, себе си, семейството, децата, внуци, за много години напред. Тъй като тук става въпрос за ликвидността на тези и там ще има няколко начина на ликвидност. Един от тях са годишните дивиденди. Втория вид е естествено продаж на акциите на борсата. Всеки според това, което си избере, правото да си избере това, което иска в бъдеще. Тук виждате някои от пакетите. В момента виждате този е срещу $1000 33 дялове. Това означава пристъпване на борсата 33 000. Намалението е 1 към 33, ако виждате. Но имаме естествено за наши партньори така наречения Quickstart пакет срещу $600, разсрочено на 2 месеца по $300, 18 000 акции.
детски и студентски оферти и пакети за хора, които имат малко повече свободни средства, както говорихме в началото, и се чуят в момента къде да ги инвестират, така че да са на сигурно място. Да не се влияят от положението и движението на бъдите, тъй като волатилитета на акциите моментално бие постава, особено като говорим за транспортни или по-точно за авиационни, и вие виждате какво става. Компании като Boeing и други, виждате какво става на борсата. Те, всъщност, стойността на техните акции падна 40-50%, и те самите днес говорят, че ще им бъде много трудно да се върнат на тези резултати, които до момента на започването на тази криза. Така че тази възможност за всеки от вас да си обезпечи своето бъдеще. Това са най-използваните до момента оферти или акции. И виждате, те са, могат да се здобие с тях човек еднократно, но са разсрочени и на максимум на 10 месеца, с разплащане 10 месеца. Виждате, тук е примерно един пакет от на стойност $250 с разсрочка на 10 месеца по $25 всеки месец. Също тях и 750 дялове или акции. Виждате, един пакет от $50 месечно, общо от 10 месеца, $500 също, 1 хиляди. И така нататък, и така нататък. Всички тези тук са с разсрочка на 10 месеца. А тук виждате броя на дяловете, които при стъпване на пазара се променят едно към едно. Значи, инвестиция от $50 000, тук виждате $5 000 месечно, всеки месец, в рамките на 10 месеца, са $50 000, тъп на пазара, при продажбата на тези акции, получавате, ще получите то 2,5 милиона долара. Всяка акция, нейната номинална стойност на всяка акция при стъпването на пазара ще бъде 1 долар. Тук е още една възможност, партньори, които са активни. За тях тези оферти са с по-изгодно намаление, както виждате. Но всеки от нашите партньори или сътрудници, който реши да е активен и да използва нашите възможности за възнаграждение, може да използва цялата ни система. Ние обучаваме всеки, който поиска. Много атрактивна и много лукративна система. За много години искам да ви питам някой от вас да притежава акции на тези компании? Аз лично не. Не знам, може би някой от вас да, но тези компании е почти същата. Всъщност тяхната начала са почти същите като нашите. И Google, и Apple, и Alibaba, и Microsoft, и Walmart, и почвали в техните начала като стартапови проекти. С една единствена разлика, че минималната инвестиция по времето на стартъп компании, особено в Google, в Facebook, беше 100 000. Това беше минималната инвестиция. Така че не много хора на времето и сега даже нямат свободни толкова средства, за да могат да инвестират в тези компании. Въпреки това, вие виждате, че Google за 16 години от начало е реализирала печалба или увеличение на стойността на своите акции с не знам, го виждате тук вие, с 999%, което е 5200% увеличение всеки месец по време на тези 15 години, 16 години. Така, историята на тези компании са много подобни. Значи на времето, по времето на стартъпа, тези, които са инвестирали и са получили акциите на тези компании с огромно намаление. В момента тук на Google една цената на една по време на стартъпа е била $3. В момента цената на една на Google се движи между 900 и $1000.
за една акция. Значи някой като тук е купил 100 000 за 100 000 долара акции на времето, в момента тяхната стойност е с 999% голяма, по-висока. Това е така една малка разлика, нали, от сравнение с начална инвестиция. Така че помислете, това е примера с неговия стартъп в период е бил 7 години, докато е минал чрез Initial Public Offering на борсата. И също така стойността на неговата акция, така наречени пари или дялове, преди да влезе на борсата, е била 3 долара. И също така минималната инвестиция е била 1000 долара. В момента, ако погледнете, стойността не е вече реалната стойност. В момента стойността на една акция на Нук е около 200, над 200 долара за една акция. Също 3 долара тук, в момента 200 долара. Това, което искам да ви кажа, искам да го много сериозно, че нашата технология има амбициите да реализира растеж на стойността на неговите акции, на собствените акции, много по-голяма, отколкото всичките тези компании заедно. Само помислете, какво всичко се превозва на тази планета? Започнем от пътници, от хора, животни, товар, абсолютно всичко. Трябва да се премести от точка А до точка Б. И ние това можем да го осигурим по най-бързия начин, за най-ефтините средства, най-ефтино и най-екологично. Това са трите основни стълба, върху които ние изграждаме тази технология. Да говорим за това, че навсякъде, където изградиме тези линии, хората ще имат достъп до електрическа енергия и до интернет чрез оптически кабели. Тъй като в самите линии, в релсите, са имплементирани вътре и електрическия кабел, и оптическия кабел. Ние сме в състояние, естествено, да обучим да подпомагаме нашите партньори, сътрудници. Моята задача като амбасадор за България, на компанията за България, е да изградя в България една мрежа от сътрудници, които ще имат възможност да се реализират и да използват всички възможности на компанията по отношение на допълнителни възнаграждения за тяхната работа, и също така да се здобият с тези изгодни оферти, които имахте възможност да видите. Естествено, тези от вас, които ги интересува подробно, нали, какви са тези възможности, можем да им също така онлайн лична консултация, като или по Фейсбук. Пишете ми или по Фейсбук. Ние виждате хората, които са тук, че повечето от тях сме приятели по Фейсбука. Или на адреса ми, който го писах тук долу. Тук долу виждате olaf93@gmail.com. Аз ще ви пиша след това и моя нов правен вече корпоративен имейл адрес. В момента не го знам наизуст, защото чак вчера го получих и е така доста пресен и не можах да го запомня целия на изуст. Ще ви го пиша или по Фейсбука, по месенджера, или по имейла. Така, за изгодно да инвестирате. Тук виждате защо. Защото ставате съсобственици на корпорация и получавате по този начин възможност дялбата на печалбата, реализирана от тази компания, корпорация. Видите, които ще са една част от ликвидността на инвестиция или на нашите инвестиции, според бизнес плана 20% от печалбата на компанията, изглежда така, на 20% печалбата на компанията ще бъде предоставена за изплащане на годишни дивиденди. Годишни дивиденди първи път ще бъдат изплатени края на следващата година. Те ще бъдат, няма да бъдат време, ще бъдат следващата година още малки, но след това ще пораснат. Има една такава възможност, докато ние стъпим на борсата, на акцията борса, номиналната стойност или стойността на една акция да прескочи номиналната стойност и да не бъде 1 долар, може да бъде и 2 при самото стъпване на борсата. Влизам се. Така че помислете, дали искате да използвате тези възможности. Тук трябва да уточня и
да помоля да помислите за това, че ние сме уникална технология, нямаме конкуренция. Нямаме конкуренция в този сегмент. Ние не сме не продаваме нито витамини, нито някакви хранителни добавки, нито козметика. Просто сме много строго профилирани, специализирани и ние знаем, че транспорт е един от най-важните сегменти от промишлеността на нашата планета. И който иска да използва това бъдеще, което ни предстои, може сте да се включи. Аз съм отговорен за това да обуча всичките партньори, сътрудници, които решат да сътрудничат с нас. Аз съм отговорен за това да обуча и да предам всички информации относно самата технология и самите възможности за инвестиране на всеки. Независимо от това дали той иска да стане сътрудник и партньор или не, това не е задължително, естествено, но всеки има тази възможност. Така че, естествено, акциите са наследствени. Това означава, че в случай на смъртна чай, всъщност, вие имате възможността във вашите лични веб-офиси, които ние ви правиме платно и при никакви условия, значи нямаме никакви условия, никакви изисквания за това, нали, да се инвестира. Абсолютно безплатно и без никакви ограничения. Може да ви отворим веб-офис, където ще видите всичко, абсолютно това, за което ви говорих, с всичките, цялата оферта за широките слоеве на населението, според това кой с колко финансови средства разполага. И палитрата е много широка. Вие видяхте, че едната инвестиция е $25 месечно. Помислете, $25 месечно, за кой не ги харчим? Само помислете. А освен това може да използвате цялата система, маркетингова система, която е пред нашите сътрудници. И имате предвид, че вие сте наистина в България, ще бъдете първите в България, които може да се построите един собствен бизнес. Много активен и много дълготраен бизнес, защото това не е единственото нещо, което ние ще донесем на пазара. След това са екокъщите. След това са други изобретения на Юницки, чието броя е повече от 100. Ние постепенно, или по-добре казано, той постепенно ще ги вкарва на пазара и ние ще имаме възможността да участваме в реализацията на въвеждането на тези изобретения и технологии на пазара, естествено с много атрактивно заплащане. Значи тези, които искат да използват възможност, пишете ми или на месенджера, или на този имейл. Можем да си говорим конкретно време, конкретен час, ден, да се чуем, примерно, чрез апликацията Zoom, където можем странно да се виждаме и да си говорим, да комуникуваме. И там може да ви обясня абсолютно всичко, което искате да знаете. Така. Това е отговор на моя въпрос, с който началото. Значи, ако бихте могли да си изберете едно нещо, знаеки, че не може да се проварите и че със сигурност знаете с какво бихте се захванали, отговорът е направете го. Ако знаете, естествено, това нещо. Направете го. Аз много се надявам и вярвам, че този ваш избор ще бъде заедно с нас, нали, с нашата компания. И още веднъж тези от вас, които искат повече информации, пишете или на имейла, или по месенджера. Аз редовно, всяка сряда, седмично, всяка сряда от 8 часа българско време ще правя един такъв вебинар, презентация, така че поканете линка, чрез който вие влязвате в този вебинар, ще бъде винаги един същ. Спокойно може да го изпратите свои приятели и познати, за да бъдат и те да имат възможността да могат да използват тези изгоди за бъдеще. И така, покрайната седмица в сряда. И аз ви чакам всички, и не само вас, а и вашите приятели, ваши познати. И искам да се взема довиждане от вас с вас, с тази картинка. Всъщност е така наречения проект за интелигентни смарти, интелигентни градове,
с нашата технология. С нашата технология сме в състояние и днес, ако имаме поръчка за такива сгради, които са самосъгледна точка на производство на енергия, електрическа енергия и абсолютно всякакъв вид енергия, абсолютно самостоятелно. Няма нужда да се включват в някаква мрежа електрическа, си произвеждат електричеството. Това са висящите линии, тук така виждате, с кабините, виждате, като разстоянието, максималното разстояние между такива, всъщност това се явява като стълб, опорен стълб за тези писти. Може да бъде моментално 4 км, без никакви допълнителни стълбове опори. Станциите са вътре в самите сгради. Виждате екокъщи, които също няма нужда да се включвате към градска мрежа за ток. Трябва само да си прекарате вода. Единственото нещо, което трябва да направите. Всичко останало с помощта на нашите технологии се оправят тази къща, тези къщи. Тези къщи също ще бъдат вкарани на пазарите на почти всички държави. Естествено, първо в Европа и в Азия, и след това и в други държави. Ще видим коя ще бъде първата, коя втората, но със сигурност знам, че няма да остане само при една държава. Така е, аз ви благодаря за днешната среща, за вашето време. Още веднъж повтарям, ти от вас, които искат повече информация, пишете ми лично месенджера или на имейл адреса и ще си говорим конкретно време, конкретен ден на някакъв час, когато ще можем да проведем някаква консултация, където може лично да се видим чрез камерите и да си говорим, да общуваме и ви дам отговори на всички ваши въпроси, които евентуално сега не, но със сигурност ще се сетите. Така че още веднъж ви благодаря. Надявам се следващата седмица в сряда да бъдем поне 20 човека, което ще бъде една добра основа за нашата по-нататъчна работа. Аз ви благодаря още веднъж. Чао на всички и се виждаме следващата сряда на една такава следваща среща. Ако имате други въпроси, още веднъж чао!